Здравейте! Днес продължаваме с клиповете от ПЕС с Ювентус. Ще видя да скупя, може би, Питър Винге. Защо не? Той не е слабак. И както бързо ще скупим Питър Винге. Сам да го намеря. Той беше от Уест Бром. Питър Винге. Къде? Къде са? Опа, не идея, другите. Сега да намерим Питър Винге и зависи дали може да го купим. Процентът се го бива 51. Айде, предавам. Пък какво се стане? Аз се надявам. Но нищо не се знае. Нека да даваме напред. Това ще е последния ден за трансферите и зависи дали ще приемат за Винге. Трансферът на Винге е официално прият. Но преди това трябва да изключим един футболист от нашите. Кой да бъде това? Не сега ще се набележа някой, който не е от най-добрите. Който не би го пускал да играе. Може би Марон. Да, той се маха. Да го няма. И сега е време за Питър Винге. И ето сега ще се купя. Вече съм готов за Питър Винге. Долу купя два футболиста. Шалана от Нюкасъл и Питър Винге от Уест Бром. И сега би трябвало да ми следва мача срещу Удинезе. Не, след този ден. Ето го и Питър Винге. А къде ще го сложим? Ще мислим по-късно. Много ми опадна сумата след това, като продадохме. Като платих на circa един футболисти. И сега ще бъде време за мачът срещу отборът на Удинезе. Ето. Next match. Game plan. Сега да се нагласим състава. Тук кой да бъде? Мисля Погба. Погба ми харесва повече. А само лос няма. И може би Видал. Малко ще сменим нашата игра. Малко ли? Много. Ще се сменим играта. Много знаеш къде си. Ще пусна Видал малко по-така напред. По крилото. И Питър. Барзали, Маруса са резки да оставя. Или пък да пусна Лиштайнер. Айде, защо не се получа? Както да е. И друго няма какво да се смеям. Всичко ми е отлично. Нека да започне мачът ми. Ювентус Стадиум е мача.
на този стадион. Ювентус срещу Удинезе на Ювентус стадион. Ами обе, опа, дръгва стопката. Лиштайнер. Да се пита Ден Винге. Ден Винге не дебютира. И почва като титуляр, както дебютът на футболиста Шоу Амелби срещу Челси. Това беше второ. Ерейра ще хвърля тъча. Хвърля Лазарев. Ден Винге. Меркел губи. Амелби. Това. Той се карал с тез. Тез сега. Пиро отива. Но не се получава. Торже. И Елени ще го среща. Добре. Сега лоша грешка на Барзали. Елени. Лиштейнер. Ой, какъв гол? Помним, какъв грешка просто. Защото не е Ювентус. Просто нямам думи. За тази грешка. За съставът на Ювентус. Не съм, просто нямам думи. Ръководство в борите от така голяма грешка. Но както и да е, ще забравяме да победим. Или не да не забравяме. Пиро, който ни е дърза. Артуро, Видал, Шоу Амелби там. Стреля. Беркич. Пасава. Веднага. Хвърля. Домизи. Алекс Меркел. Данило. Много провалиха по паса. Много по Данило. Втори. Тръгват към него да бъда лъж. Барзали също. И да не можа да стигне по-къде. Пробваше, но това не се получи. Това. Пътъчили нарушение беше. И жълт картон. За Артуро Видал. И той все пак ще продължи. Алекс Меркел. Какво време? След това Торже. Пропуск. Късмет извади съставът на Ювентус просто. В градата. Това добавката на Торже. Който да спочешна. Късмет просто. Голям късмет беше. Киелини. Лиштейнер. Марти, може да не е ли то? Лиштейнер. Погба. Не му се получава. Паразали. Сега е Видал. Сега е Погба. Баду. Мартизио. Не му се получава. Също имат лош късмет. Пиро. Да. Пиро друг отлично. Видал. Шоу Амелби. Ще минали Данило. Успя. Амелби пред Данило. Шоу. Изстрел. Спасяване. Това вече не е за какво на добре.
Първото по време един за един и сега започва второто. Ди Наталия и Фабрини пускат центъра. Данило към Алекс Меркел, който тук потърси Ди Наталия. Маркизо ще се справи долу горе, защото Меркел към Торис. Тук нямаше ли засада? Аз мислех лично, че има. Или е имало, но не е било обсъдено. Не знам. Но Фабрини, каква грешка доведе до за гол просто? Лазари губи от Пол Погба. Има Сала. Аноби. Аноби. Ще трябва да е гол. Аноби. Ще няма гол. Какъв беше този пропуск на Шола Аноби? Просто аз нямам никакви думи. За това просто. Майко. За да просто един за Гинези. Али Ювентус ще започне с загуба? Али ние Ювентус? Да, Питър. Сърдеминги почти толкова дълго не ме подавах. Трябва да се изразя честно. Ами, че нищо не е. Ако направите ли ми подава топка, той не трябва да се покаже. Няколко пъти бе подарен към Шола Мелоди. Той не ти го отиграва зле. Просто... Тук подавах съществено, да? Маркизил. Просто се пасат му... Мога да кажа, защо стане така. Първо, Владо, Пол, Погба, Бенатия сега там. Къде вижде? Аут. Фабрини излиза. Реално е гол на място. Фабрини, който отбеляза гола. Който прави разликата в момента в резултата. Който наказва нещо за тяхната грешка. Вързали? Какви са тези подавки? Аз не намерих на този. Може да мога да ви... Това е тази наша игра. Поне да завършим наравно, а не по този начин. Артуро. Сега, Бъркич, Пиро. Паша, ама, база не мина. Маркизел се пробва там, нещо Мориел. Сега търси паста. Килини! Това 100% завърши. Килини дори ще получи картон. Но според мен би трябвало да е жълт. Този на жълт. Правилно. Сега. Как го надъни в краката. Но баста вероятно ще продължи. Няма да продължи. Да, ще продължим. И Анатолия сега изпълнява. Буфон точно лови. Маркизил. Лазари. Аноби.
Баду. Това е много горно. Ти? Ето. Върване. Нищо не. За жалост ще започнем сезона с Варна. Дали бавно води, не се знае. Каже този корнер. Баста, успели. Благодаря. Трябва се до момента. Вон. Няма гол. Много неща има. Никога два друга. Няма един корнер. Много дума дале. Пак към Баста. Този път Баста отново пропусна. Маркиза. Като ще излезе в точки и ще бъде края на маша. Едно до дневе е първата среща тази сезон. Много лошо, много генери и много лошо стават Ювентус. Но това се прави. Не да сме на 17 позиция. Не сме толкова зле. Голямо роза, да губили сме. Голяма работа сме нагубили. Няма да спечелим, няма нищо. Али, ти цял ден сте... Това е всичко от мен. Виждане в следващия.